Мръзнало ли ви от танцови представления, които просто не ви впечатляват? Желаете ли да видите вашата танцова фантазия на сцена? Мечтали ли сте за представление, което ще ви направи по-богати? Представяме ви танцово шоу за капитализма 84 разговора! разговора танцово шоу за капитализма. То дърпа завесата на танцовия труд и ви показва как вие сами можете да печелите от танца. Откакто гледах 84 разговора, депресията ми изчезна. Откакто гледах 84 разговора, заплатата ми се вдигна с 40%. Както гледах 84 разговора, връзката с двамата ми съпрузи е много по-силна. Откакто гледах 84 разговора, се увеличи гръдната ми обиколка. Както гледах 84 разговора, знам каква е цената на истинския танцор.